Здравейте! Казвам се Станимир Михайлов, професионален актьор. Завършил съм 2019 година. От тогава насетне работя в театър 129. Работил съм и в Ловешкия театър. В момента съм актьор на свободна практика. Паралелно с актьорството се занимавам и с фриран, паркур, граплинг, бразилско джу-джитсу, стрелба с лък, бой с къс, дълъг меч, фехтовка с шпага, рапира, предни, задни салта, акробатика, каране на колело. Имам огромен опит пред камерата, в пълнометражни филми, късометражни филми, много реклами и ще се радвам да работим заедно.